Благодаря. Много ти благодаря, наистина. Какво Избери си един от тия мъже си вземеш. Един. Барона само искам да го видя. Аз ти събирам колекция от барони. Йес! Намерих! Намерих си нейчър. Имам вече нейчър. Айде, вече събрах колекцията от барони. Добре, браво. Супер. Приятели, ето с това момче, което е будика. Ако искате, трейдете с него. Много е легит и е много добър. Да, а, ела, имам 1, 2, 3, 4 стака. Колко даваш? Ами, тип по някакъв начин, защото питам всички, буквално giveaway, трейдери, абсолютно никой не се съглася да му дам каквото и да е за едно митично. Ти можеш да ми дадеш митика? Той не може да се дропва митика, затова ето виж на стрима, виж гледай, натиснала съм митика и виж, че дропа бутона не ми дава да го дропна и да го натискам. Виж, че само той ми се отсветява със сила. Добре, ама ето, каквото искаш ми давай, аз все пак си ти ги дропвам. Благодаря. А, добре, значи ще ги взема. И ето ти, значи давам ти... Благодаря, благодаря. Чакай, чакай, не съм слушал. Ето това. А, благодаря ти много. Моля. Много ти благодаря, аз много за бакон. Няма път да цъкам, защото няма скъм. Добре, да, няма проблем. Ще цъкаме. А, имаш ли само Брайткор? Брайткор имаш ли? Аз какво трябва да. Аз ли Брайткор? Да, Брайткор. А, между другото, ела, ела. Тук съм. Нищо, чакай да видя в сториджа дали имам още, за да видя дали ти трейдна най-редкия материал в играта. Метли? Нищо, нямам. Ела, къде си? Тук съм. Имам само едно, но ще се забия с него по някакъв начин. А, какво даваш за това? Почти никъде не се срещат. Аз и аз имам такова. А, добре. Браво. Един приятел има 50, тъй че аз мога да му поискам, не? Браво. А, какво даш за... те... три? Аз? За те три оръжия... може да ги видя. Да бе, вземи ги 144-ки. Добре, значи сантата, така. И това. Добре. Ага. И това. Еми, за тях мога да ти дам една 140, нали 140, да, така, това мога да ти дам и това мога да ти дам. Маля, обожавам турнита. Чакай, сега ще дам още. Една секунда. Искаш ли ти дам оръжия за материали, защото няма проблем. И една 130, където. Зависи към цена. Благодаря. Ето ти оръжие за материали, че няма какво да ги правя. Той на мен много не ми трябват. Ама за материали, там ако ти дадат някакви батерии и подобни. Чакай, я дай да видя това. Това е гревдигър. Ай, ще взема и тя сам. Трябва ли ти да ски, защото имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15 стака да ски. Не ми трябва да ски. Имаш ли Брайткор? Чакай да го видя. Брайткор. Дарадара. Да бе. Да. Имам 2 Брайткор. 2? Чакай, аз ще го ставя. Аз не ги виждам това пазва. Ето имам още 61 Брайткор. А Съмбин? Тя те е метнала, мисля. Кой? Пиши на фон. Значи някой мисля, че то стъпичка пише да го метлиш или кой? След малко ще го говори. Ами за тоя Брайткор мога да ти дам... една... Не се харчи много, ако искаш. Една 103 исках. Каквото искаш, не дай да се харчиш много. Добре, а какво искаш за едно модното? Едно модното, ами... Какво даваш по-точно? Трябва ли ти някой билдинг ресурс? Не, дай за оръжия, имаш ли оръжия?
Еми, оръжия, чакай сега ще видя. Мисля, че тук имам в сториджа някакви хубави. Мале, знаеш каква е странна историята, как ти намерих канала? Просто вчера търсих някакви сейв дора от... просто написах сейв дора от ти ми излезе и да, и се абонирах. Еми, супер. Радвам за първи път български... Българка, ютубърка или ютубър български снима на сейв дора от... Да, и ми стана интересно. Имам Dragon's Roar, ама не много, не съм много добри парк. Само да питам, колко 130 имаш? Значи той да казва да му дадеш премишен и да трейда. След малко с него, само да питам, аз какво те питах, колко 130 имаш? Значи 130 имам... На 2, 3, 4, 5, 6, 7... А, искаш 130 трапове, имам много, богат съм. Какви? Я дай да видя какви трапове имаш. Имам 100... 144... Вземи си ги. 144, 10 секунда. Имам 144, как да е в тига. Ага. Други? Имам 5 от тях. Такива бомбайни. Я чакай една секунда. Така да, такива имаш. Просто дропвам. Ти не е Ей, тия са ти фри. Прошай, тия са ти фри. Благодаря. Имам такива 130. Такива 130. Еми, е за тях floor free strap, какво искаш за тях? Да. Давай. Да ги взимам? Да, фри. Благодаря. Наистина, много ти благодаря. За първи път виждам човек, който така дава фри неща. Много рядко се намира. Ето ти от мен едно фри. Нали кажа, че обичаш ноктърната? Да. Ето, заповядай. Ето, още заповядай. Благодаря. Нещо друго искаш ли? Ами, не, отивай да трейдаш с тях, че те не Еми, добре, супер. Много добър трейд направихме. Добре, да. Това са моя да играй, ще други хора да дойдат. Добре, айде. Чао, чао.